здравейте на всички. Ами, какво да кажем, аз обичам да говоря по същество. Естествено, галата ще бъде зашеметяваща и ще бъде много интересна за всички, защото, както Ивайло каза вече, че има много интересни боксови битки, които дори и хора, които не са големи фенове на бокса, предполагам, ще им бъдат интересни. Отделно брат ми ще играе срещу много сериозен противник, който е тук. И аз също срещу новия опонент, който е подготвен, играва преди един месец, което означава, че в добра форма и естествено благодарим, че прие матч и нашата така покана, защото бяха много така много емоционални решения трябваше да се вземат и той също, но аз му благодаря. С Махмуд Чар имаме насрочен матч за световната титула през септември месец. Нека се възстанови, да видим това дали ще се случи, как точно ще се случи. Аз му пожелавам пълно възстановяване. И пожелавам така на всички бойци в самата гала да имат успех и да имат така своя шанс. Имат го, но да имат да успеят да покажат най-доброто пред себе си, от себе си и естествено да направят всичко възможно, за да победят, за да успеят да постигнат това, което искат да постигнат. Искам последно да дам думата на главния герой на вечерта, човек, който винаги може, знае какво да каже, както и какво да направи в ринга, да защити неговата чест, нашата чест, семейната чест, българска чест. Кубрат Пулев, имаш последната дума. Благодаря ти. Аз не обичам да се казват винаги последни думи, последно виждане и така, но убеден съм и съм сигурен, че ще стане голямо шоу, голям боксов спектакъл, който зрителите ще се насладат. Сигурен съм, че и журналистите ще се насладат като хора, не само като журналисти. И съм убеден, че реално всички боксьори ще бъдат така удовлетворени от това, което са постигнали и каквото са правили и са тренирали в залата, за да може в крайна сметка да излезат и да покажат какво са, кои са и какво могат. Винаги казвам, че в крайна сметка това е спорт, това са боксови битки, но въпреки всичко това е спорт и ние специално държим на спортсменството и се отнасяме към всички чужденци абсолютно равностойно, както към нас самите дори. Така че благодаря на всички и се радвам, че тази пресконференция се състоя тук в София и матчът ще бъде също тук в София. Ще има такава грандиозна гала вечер боксова, която ще се състои също в София. По стечение обстоятелствата така се получи просто. Благодаря ви